Айде, пускай. Дай ми да имам очи за всички други, дай ми да няма сълзи. От любовта с теб вече да не боли. Дай ми сърце да мога да обичам. Дай ми да имам очи за всички други, дай ми да няма сълзи. От любовта с теб вече да не боли. Май 28 човека. Ама не тук, не чакай. 2, 4, чакай малко да откроя. Майко ми мога ги проворъча. Прави то сте! Точно ме приби! Ще Какво? ревайвна, ще ревайвна. Точно ме убива, момчета! Джел 10. Да го джелвам ли? Няма бъгна в интериора, брат! Знаеш, ако ти чул телепорт. Брат, бъгна ма тапанар! Брат, няма телепортни, бе! Чакай. Телепортнима, бе! Телепортнима, че съм бъгнат, бе! Брат! Типо! Чакай, бе. Ой, полицията, кухите! Брат, телепортнима! Телепорт. Брат! Бъгнат, дай бъгнат! What the fuck is going on? Какво правиш, бе? Телепортнима при мен, бе, при вас, бе! Той са куките, бе, къде са куките, бе? Нето я. Двайсет. 22. 10. И така и па. Любовта веднъж гори, не забравя. После болен си душата ти отравя. Белка стои вечно да напомня за любовта ни. Добре, човек, всички са бият, бе! Брат, както и, бе! Ревайв нема и мене, ревайв и мене. Ревайв 19. Става с Чакай да цепа брана. Айде! Педерас! Не бе, не му Дигала! Дигала! Не бе. Вечно, ревайв 19, ревайв 19. 19 инвайт, бе, 19. Майко, Дре си направо ревайв, маля. Трябва да го наричам той ли ще попречи от теб да боли. Кой ли след тебе аз ще обичам, мой ли трябва да го наричам той ли ще върне в мене пак любовта. What? Ревайв нема. Еми, каза да спра да ревайвам. Брат, ти е моята къща, какво ще ми го направят? Крак ли? Какво е крак, бе? Какво е точно за кой? Убиха ма, брат! Аз съм хоста! Не, то ще го кикна, честно не ти кам. Телепорт нема. Сега като са. Вай, то че искам да баниш този Валентин. Да, мисля да джилни този Валентин, брат. Биха мене, брат. Хоста убиха, ги бав педалите. Аз си казвам, от сега нататък, ще правя партията, ще бъде само за негри вече. Май да бъдем метнал. И са... Махни аудиото и служи някаква музика.